Здравейте хора, днеска малко ще пушваме, ако било с спокой. Така, само ще помня това видео. Ще отворим няколко старта, първо те са делитата. Скоро ще я върнем по хора. Сигурно е или днес, или утре. Така, че ще имам цял плейлист, който пушваме броя. И днес е първата част и е Поко. Така за квестовете. Хем ще се изпълняваме квестовете, хем ще се пушваме болите, тъй че така, може ще умея, нали? Да, умея. Но аз няма да го направя. Между другото съм добре с Поко долу. Но се казва да е много по-зле с Поко. Всъщност тя е малко мали. Така, мога какво ще цъкнем. Не знам какво те тъкна. И да почнем да разцелваме. Не виждате колко неща. Виждате колко неща съм така. Започваме сериозно да пушваме. Сигурно само ще пушваме. Тук 100% ще бъде пушка, така. Накрая мога да се окажа да по-скоро ще я видим. Разумим така. Така ще имам по-добре. Чувам се. Това не стои да защото не се разпределям за си. Това е сигурно. Това е се на 100% ще разбирам. Това ще върна на това. Сега просто реши да се метне на един дълг, когато е особено на пункто. И така била не толкова. Дори няма нужда да се силваме. Защото да бъде. Сега нека бием това. Тук снега. Толкова сега ще бъде вярно. Като ми да закупим ако искам на Поко, но не искам, защото добре, просто си изпълних един квест. Но чакам дано наистина пушнем с Поко човек. Така че не за това. Накрая може да сменя малко емолдът. Когато си направя квеста, ще сменя емолдът. Ако Поко не е най-добрият герой, не се знам. И ще ги разумея, така че хора. Някакво да се седи на 100%, ще сменя емолдът. Успокой се. Добре. Дано съм се изпълнил квестът на Шайдан. Не, но ще проверя малко да не става да Поко. Тук може да е ходилно. Да, ходилно. Ще такова, но след малко обе. Това
Ще направим видео как отваряме цела броба. Само ще не ви гледа бинки, гледа което съобщо. Защото искам да ви кажа как се звучи така. Чувах на друго класа да се запрещате един приятел, голям приятел. 2000 блин. То не е тъжно, то се прецакаха нещата. После трябваше да взема 1000 коинса, за да си направя клуб. Защото не да стигаха. Вземаха да съм. И после играх с на телефона спокойно, стоя да малко. Малката сестра ме го взе. Винаги се взеха 1000 коинса. 12 не съм направих, имаше удобно. Ето учите, ако ми не бъде много. Така. Като ми напочи, човете сега ще се ми много удобно. Ход за офис. И ще започваме. Така че... Абонирайте за хора. Оставете лайк. И нека да се стигне. Нека не заиграт. Така да се отбрати на този момент. Нямам интернет. Много пъти я се седах на много ключки. Надявам се да е така да е. О, добре, как ги возьме. Момчета, аз ще отида да причахнете да ги турваме. А рози това е добро. Знаете ли какво хората? Това беше супер пелас. Добре, май ще ми да видим. Да. Трябва, че те да имам. Това ще е победа. За това ще да съм спокойно ходил. И това също да не това пък. Да, единствено да победа беше живота. Така че... Добре. Първата игра на този бърва погледам. Аз на плеер, за да може да потъклам прекрасно. За да може да попечеля малко повече копии. Но първо да ден да се дома. Не знам. Да, както се казва. Да бъде просто. Съради ден. Между другото, хора, пишете в коментарите. Пишете, да, просто прекрасно пишете. Коментарите кой герой да максим след като отворят целия броба си, да ако не стигнат паричките да се купят но ако е малко винци. Добре, хилвам моите сервис. Добре, не е такова. Отдолу мача. Добре се, добре се. Нет, това дальната бомбата пазим. Това сигурно също ще бъде подарен. Добре, сега да изключим. Това майка ще бъде поведен така. Просто хилвам, защото ще на малко притежение.
Верно ли ще остане на 96%? О, беше браво. Ай, стига. Добре. Аз бот. Бот. Следващото трябва да слагам. Те се се прехвърлям. Прехвърли се. Добре, 98 на 88. Добре, повече. Не смешко. Още един. Тук ще тръгна да гледат. Плюс 17. Оставим една да си взема. Това прекрасен красив стар да опада, но наистина е прекрасен. Не за да не е, але нещо по-яко. Лежен римичик. Браво, да ще се зарадвам. Но по-истина не е извън. Пак нещо. Тук пръснахме сигурно. Янечек, Франк. Срещу Дайана и било и досадно. Така, добре. Така. Така се го жълтистенка. Този идва при нас, но пиш, смисъл. Това не ми хареса. Сега ще фармя тук, ще къде изтребя бот. Добре, че не седнат. Ще запазя малко. Тук ще фазя докато жука. И това да ще се даде. Лесно. Набрах откритие, че пък да го не ходвам, не го видим, че прекрасен става дълг. Въобще не беше прекрасен. Това е наша клуб, хора да инвейте Sigma Boys. Сигурно ще лепнам. Между другото сигурно ще видя да вероятно. И между другото малко съм зле. Мога да се запазя песте и да скупи този прекрасен скин на това на цена. Утре в последните няколко часа ще изпадам на всичко. Така, сигурно това ще ни опрата за да ходя в спорта. Така. Моля, това беше трудно. Така, аз ще вляза тук. Добре. Добре, бързо ще да фармим там. Той, че ще си фармим. Мисля, че ще загуба, ама може би ще е победа. Може би не. Всъщност аз ще пазя тук или бързо. Не. Бързо ще пазя. Не, аз ще пазя. Да. Аз тук ще пазя да не идват. Докато моите фармят там.
смисъл, че човек бързо учи да фарми, добре. Аз път научила да фарми, тъй че тази ден ще си фармят, аз пладя тук. Лесно. Лесно, интересно. Така. Почти стигнахме до 48. Умаля хора, я ще стигнем до 49-то. Няма да ме стане което, но ще съм до 49-то. Умаля хора, го трябва па не мога. Нека да влезем в път. И просто можем да се върнем това. Ще му съм бър. Но няма да скача джемщата. Така. Добре, може би това ще е абсолютно последната игра, за ето да стане 31 рупия. Така че да ме победа. Защото иначе няма да е една игра, нито две. Сега две ще бъде. Така, хората. Опа, имаме два марчората, така. Аз ще отида да фармя и там. Добре. Аз съм... Нищо. Почти сваля. Добре, фарм малко повече от тях. Така че сме по-добре. Този спрат е бавно развиващ. Чувам се. Добре. Смисъл, брат. Много смисъл. Добре, спрат. Давай. О, добре. Дай, водиме малко обаче. Как ги? Може би това ще не е загуба. Давайте. Хора, имам въпрос. Стана голд на ранкет. Обаче ми пише, че се усилва. Каква е тази тъпа глупост? Айде, отивайте. Аз ще падя тук, моите ще фармят там. Ама моите май не се знаят целта. Не знаят се. Добре. Малко бяха, но малко. Сега, смисъл водим ги. Добре, това беше най-безмислено поставеният улт, така че... Може би не само... Нашия спрат е тъп. Добре, явно ще задържим резултатчето така. Но това лучше на бъс ми хареса. Добре, явно ще задържим резултатът. Не, може и да се сварим. Добре, това беше добро. Тъй, че 348 по-обаче 350 и дори малко повече чутат. Така че хора, това беше видеото, как почваме да пълга. Това беше първа част. Маля, между другото, събираме неща в трофи-ролда доста, тъй че ще се постарая няколко мастерите да направя, тъй че хора, това беше от мен за днес.
Така че, моля ви, абонирайте се. Моля да спите, той е смутен, много е смутен. Трябваше по-малко. Desperado poco една яка скина поко. Това не се обръча. Но е. В смисъл, харесва ми това на гърба му. Главата не е толкова малко грозна главата. Дизайн на китарата ме харесва. И това беше видеото. Надявам се да ви е харесало. Това беше за днес. Утре, хора, ще се видим заедно с опенингът. Така че, чао, хора!